Изключително сложна операция направиха в университетската болница Лозенец. Екипът е успял да модифицира протеза и така успял да спести между 10 и 12 седмици времето необходимо при поставянето на фабрична протеза. Време, което е изключително ценно за 81-годишната пациентка с аневризма. В сряда 81-годишна жена е приета по спешно с болки в корема. След образно изследване се установява животозастрашаваща аневризма. Комисия от лекари взима решението да изработят индивидуална моделирана от хирург съдова протеза. Цената на фабричната такава е над 70 000 лева. Фабрично изработената протеза за конкретния случай отнема време, повече от 10 до 12 седмици. Освен това, цената е изключително висока, непосилна за българския пациент. А и конкретната ситуация изисква спешност. Затова си позволяваме, съдовите хирурзи, да изработваме индивидуални протези. Самото изработване на протезата технически става бързо. За около час се изработва такава протеза. Въпросът е, че преди да се стартира изработването, има и прецизни изчисления, които отнемат горе-долу около 1-2 часа. Сложното при такъв тип операции са изчисленията на лекарите. При самата изработка на съдовата протеза е най-важно отворите да съвпаднат, тъй като след поставянето им, чрез тях жизнено важните органи получават кръв. Технически най-трудното нещо при поставянето на протезата е точно това съвпадение на 4-те отвора с 4-те съда. Животът на жената е спасен благодарение на съвместната работа на съдови хирурзи, кардиолози и кардиохирурзи. Пациентката в момента се възстановява. И да се усмихнеш.